Ето ни при хижата на 2100 метра височина пристигнахме. Ето това е Refuge Shade, както се казва. Ето Акрис отсреща. След малко ще покажа къде са ми палатките. Ето тук маркера за хижата. 2100 метра височина. Много е хубаво вътре. Ние сме на палатки. Отгоре са върховете. След малко ще се опитам и тях да ги заснемам. И ето тук има просто великолепна гледка към Средиземноморието, което е 2000 метра под нас, само че вместо морето ние виждаме в ниското облак, който доминира цялата гледка надолу. За наше съжаление, качването на Митика с огромно съмнение. Времето доста се развали, валя дъжд през нощта. Ето там някъде се изгрее слънцето, но духа изключително силен вятър. Доста студено е, мокро е, влажно е, гръмотевици се чуват. Въобще много е вероятно да си останем само с разходката до хижата, която е 800 метра под върха. Силен вятър духа. Иначе часът е 7:15 и слънцето вече е изгряло. Вече сме на около 2400 метра височина. Отгоре мисля, че отклонението за улея лодки и платото на музите, условията стават вече доста тежки. На такива не сме били на планина, камо ли на тази височина. Хубави пейчи си има, но времето определено днес не е с нас. Продължаваме нагоре. Ето че сме на скала, където ето тук има едно българско знаме, където ни казва да отправиме към Митика. Ние за съжаление не само, че няма да се отправиме към Митика, а дори не може и да го видиме. Ето там се пропуква мъглата. Ако имаме късмет, бихме могли да видим и Митика. Тук има табела, че е безопасно. 2866 метра е височината на скала. Силен вятър, много студено, сега ще видим колко градуса е. Не се вижда. Сега ще видя. Тук ето това е Митика. Почва да се очертава контура, но и аз тук така да застана. Тук надолу е
пропаст. Жалко просто, че има мъгла и че ето това тук вече, което се продава така, е ръба на връх Митикъс. Айде още малко да се дигне, за да може и нашото апаратче нещо да видиш. Долу много ниско е хижата. Ето това тук тъмното пред мен е връх Митикъс, но апарата едва ли ще го заснеме. Я да пробвам една снимка. Ето го връх Митикъс, мъглата, щастието ни се усмихна. Вижте какво става надолу. Не смея повече да мърдам напред. Ето го Митикъс. Поне успяхме да го видим, ако не друго и да видим. Ето така се слиза надолу. Ето от тук пулея, където са стрелките, и ето оттам се подхожда вече нагоре и се изкачва тази наистина огромна и страховита скала. Жалко, че отново идва мъгла. Ето сега, чакай, сега мъглата ще разкара това и ще се види. Много трябва да внимавам, защото наистина е доста хубава надолу. Просто е... Апарата не знам доколко може да го пресъздаде, но може да се ориентирате по ръба на Митикъс. Ох, невероятно! Много съм щастлив, че издържахме и въпреки вятъра дойдохме до тук. Сега ще видя колко градуса е, но съм убеден, че не е особено много над нулата. Това е върхът на Митикъс, като разбира се най-високите части остава закрити ето там отгоре. Чакай сега! Стой спокойно! А ето долу се вижда покрива на хижата, която е 760 метра под нас. Ето това е Митикъс. Ето това там пък е платото на музите. Невероятно е. Много съм щастлив, че по него видяхме. Вярвам, че имаме все още цялото време на света, за да дойдем до година и да се качим. Ето я и Криса там на скала. Много е студено. Ето го Митикъс. Чакай. Спокойно бе, спокойно. Спокойно.